Добре дошли на всички. Благодаря ви за това, че сте тук, за това, че се отделяте от неделята да чуете историята на един млад и креативен човек, който следва мечтите си. За мен това е много важно да го правя и да го споделя на всички, защото вярвам, че Стара Загора, освен че е град на липи, град на поети, град на творци, той е град на предприемачи, град на млади хора, град на талантливи хора, които заслужават да се разкажат историята и да вдъхновяват. Така че днес съм поканил един човек, който е много специален за мен, човек, който променя нещата дигитално и човек, който използва уменията си, използва интересите си и увлича хората чрез тях. Това е Грета, която е професионален Twitch стримър и тя ще ни разкаже своята история. Първо, благодаря ти за това, че си тук. Благодаря ти, Нетко, за поканата. Благодаря на всички, които са тук и на тези, които в бъдеще ще гледат записа. Казвам се Грета от Стара Загора. Няма да казвам колко години съм, колкото ми дадете толкова. Какво друго да кажа за себе си? Бекграундът ми е доста шарен. Да започнем от това, че съм завършила музикално училище. Така ли тук? Тук в Стара Загора, да. Горе в Христина Морфова. В Христина Морфова съм завършила. С какъв инструмент? Поп и джаз пеене. Значи може да пееш. Когато се наложи. Когато се наложи, да. В опасни ситуации. Да, когато трябва да пея за да спася живота, мисля, че това е... Или да те спрат куките и лична карта и ти им кажеш, искаш ли песен? Вече ми се е случвало това. Не им пях. Не им пях? Не. Добре, нали, тук вършим се историята сега или историята после? Всичко. Кога? Everything, everywhere. Добре, супер. Това за полицията. Началото на тази година бях в София на едно събитие. Те след събитието станах в хотел, също сутрин да си плащам багажа и се прибирам обратно. При което аз бързам за да си поя на автобуса. Съответно не съм се гримирала, просто съм събрала нещата в един черен сак, за който ми е преметната през сака, една раница, шапка, шал, всичко, нали, защото беше февруари месец. И се тегля пред банкомата на Софийската автогара, при което слушам музика, но съм с тапчки, никой не ги вижда тези тапчки. Обръщам се, след като си стеглях парите и виждам една пицака, която е видимо ядосана на това, че не съм обърнала внимание. О, Боже! И аз си махам слушалките и казвам, нали... Универсалният символ за лата. Универсалният символ за лата пак. Тя го поглежда и вика, не ме ли чуваш, не почва да ме вика там по средата на нещото. И аз викам, съжалявам, нали с слушалки съм и веде другите слушалки, нали викам, нали има ли проблем? И при което се чува на колко си, къде са родителите ти, какво правиш тук, защо си тук, някакви такива неща, на къде пътуваш, защо си била в София. И аз съм... окей, добре. При което ме вкараха в една стаичка за проверка на абсолютно целия ми багаж. Взимам личната карта, гледам мен, гледам личната ми карта, продължава да гледам мен личната ми карта и казвам, не може да съм на 28. И лично кажа, че фалшифицирам, освен че бях тук на едно събитие, така. И аз си разказвам най-спокойно, просто стоях така в ъгъла на стаята и си казвам това. Смисъл, просто една сутрин реши да не се гримирам и да ме претършват за някакви неща. Това какво се случва? Началото на тази година, февруари. Майко! Виж колко интересно. Нали? Трябва да измислиш някакво много странно оправдание за това, що изглеждаш толкова млада. Първо да кажеш, че пил телевизора на живота или нещо такова да казваш. Не, може би съм вампир. Да, и кажеш, аз съм вампир. Няма идея, но просто беше изключително шокирана. После ми се извинява, но аз просто й казах, нали, добре, гледате каквото гледате. Имам колко си минути до автобуса, не искам да си изтървам автобуса, трябва да съм в Стара Загора. Знаеш как мога да отблъскваш? Мога да кажеш, аз съм представителка на Oriflame и затова съм такова. Искате ли да ви продам някакво парфюмчета? Това е перфектният начин да ги отблъснеш това. Какво правим, като не си носа парфюм? Не мисля, че стигнем до там. Не може да съм прекалено убедителна все пак. Аз съм била и сейлс преди време. Може да съм прекалено убедителна и жената наистина да иска да си купи парфюм от мен. Какво правим, ако нямам парфюм? Това е много яка сайт кариера. Даже докато стримаш, може да продаш парфюми на твоите абонати. Да имаш специален сегмент. Мисля, че в някакъв момент трябва да се направи такъв наистина специален сегмент, който да е... По време на стрима спира играта. От това
отваря една стаечка, това за парфюмите, които ще разкажа днес. А което е много тъпо всъщност да продаваш парфюми онлайн. It smells like a gamer. Да. Няма никакъв начин, в който да го подушиш. Да, няма. Еми те как се продават тези някои от така наречените създатели на съдържание, в смисъл там Батлота и така нататък. Да. Има ли начин? Всичко се продава в интернет. Всичко се продава в интернет, да. Няма да говорим за ексесиите и така нататък, но да. Всичко се продава и така. Кариерата ми е доста... В смисъл, това, което е до тук и като бекграунд е доста шарено при мен. В смисъл, била съм и в SiteGround, продавала съм телефони и фотоапарати в Техномаркет, продавала съм банички. Сериозно? Съм била, да, първата ми работа продава банички. Къде? До езиковата. На колко си била? Ученичка ли си била? 17. Ученичка си била? След Аска учиш? Да. Бизнес. Може да имам безплатна баничка, още по-голям бизнес. Това е много яко. Не знае. Добре, аз искам те върна в началото и то говоря баш началото, малката Грета. Малката Грета като... Което не е порасна толкова много слушна, но да. Малката Грета каква се представяла, ще стане? Какви са били нейните мечти? Исках да стана археолог, исках да стана и актриса. Не стана нито една от двете. Защо чакай сега, как археолог и актриса? Какво те побутнало още да си мечтаеш? Ако трябва да върна назад на мозъка си, няма как да ти кажа какво ме е подбутвало в тези моменти. То всъщност за актриса исках да стана още като малко, може би заради факта, че в началното училище Димитър Благоев, където учих, имахме пиеси и постановки, които ни правих като допълнително занимание, освен нали всички там музикални занимания, които си имахме. Като например свирене на кларинет и свирене на триъгълниче. Който всеки един... Това звучи сложно. Триъгълничето е много сложно. Изключително. Шегата на страна трябва специфичен начин за държение, за да можеш да направиш звукоизвличане. Така че не е чак толкова просто. Знам, че от трите ъгъла имат различни звука. Именно. Трябва да го поддържаш така. Специфичен ъгъл, за да можеш все пак да направиш звукоизвличането и да не спираш вибрациите на звука, който правиш. Както и да е. Може би оттам исках да... първоначалното ми беше актриса, защото ме кефеше да съм на сцената на пиески и така нататък. Бях 2 пъти разказвач на... Даже не мога да си спомня на коя пиеса. Не знам дали имам някакви записи даже вкъщи. На колко си била? Втори, трети клас, на колкото съм била. 8? 7-8, нещо е такова. Тоест мога да кажем, че си артистичното е било в теб, още от малко. Да, до някаква степен или по-скоро е започнало да се проявява тогава нещо. Да. Ако човек не се хване да прави нещо, няма как да знае дали е добър в него или не. Не знам дали съм била добра, но пък това, което правих, ме радваше. И беше интересно. Това означава, че се участва в различни школи и такива неща. Те бяха организирани от училище, в смисъл не съм се занимавала с някакви такива извън училищни дейности. Това беше изцяло просто за да се развиват учениците в началните училища и да видят какво ги радва, какво може да правят в бъдеще, дали то било, понеже бях във вокална школа и тези театралните. Просто самото училище организираше, не знам дали все още е така толкова години след като съм завършила, но тогава гледаха да насърчават децата и да им дават възможности да правят различни неща. Даже учих есперанто, нищо не се спомня. И не знам защо ме водиха да... Този мъртвия език, който е вече умрял. Бе бил меряката комбинация. Да. Също имахме школи по есперанто. Смятам. Знаеш ли нещо есперанто? Не помня. Добре. Когато си била ученичка, завършваш това до 7 клас учиш в Димитър Благоев или че бъдеш в музикалното? Димитър Благоев до 4 клас, аз после 5-6 бях в 9 основно, 7 бях в Иван Васов и след това в музикалното. И как въобще реши да се насочиш в музикалното? Едната от причините беше, че аз бях много след по математика, тогава след 7 клас исках английски, български език и математика. И в музикалното не искаха. Но и от друга гледна страна, аз от малка бях в вокални групи, така че си казах,
Математиката ми куца адски много. Аз ще се проваля. В смисъл, не иска да ходя на частни уроци и така нататък. И минах там всички останали изпити, които са в музикалното, с изключение на математика. И влезнах. Но 8-ми клас влезнах с инструмент, защото поп-джаз пеенето го вкарваха първа, една година след като аз започнах 8-ми клас. Да, добре. И така. Добре. Как се развиват ученическите години? Въобще решаваш ли да се насочиш към музикалната кариера или нещо друго въобще се променя? Честно казано, до някаква степен исках да продължа с музикално образование. Не го направих поради простата причина, че тук в България не е толкова лесно. Никъде не е лесно реално погледнато, но имам чувство, че повечето хора, които са в тези среди, които аз познавам, понеже сме ходили в университетите в различни градове, музикалните академии, повечето хора, които завършват или пеят в пиано-барове, или са корабите, или просто напускат България. Или влизат в X Factor и получават 4 хикса и печелят. Или в България търсят, например, това е добър път. Също, но пак казвам, не е някаква тип сигурна работа, която можеш да вършиш винаги. И там, както и при стриминга, нали, в момента се изисква адски много постоянство, до някаква степен може би връзки и съответно да отделяш много голяма част от своето време, за да развиваш това, което искаш да правиш. В крайна сметка се отказах, започнах нормална работа, като нормален човек. Тоест, в музикалното свършваш даска, учиш до езиковата, продаваш банички. Това беше първата ми работа, след това тогава живях в разредена точка на града, няма да казвам къде, продавах на лавка, нали там вестници, работи, така. Лавките преди... Когато ги имаше лавките? Когато ги имаше, да. Мале... На Васил Бошков си била, значи от неговата... Тя не го ли е? Май не е негова лавката. Да, заправих. Ма по негово време ги махна, когато той се махна, тогава махна. Да, мисля, че бяха на негово време. Значи си бачкала за турбобогат човек. Добре, и какво? След това вече се преместих да работя в Техномаркет, където започвам да се чувствам по-в свои среди с технологиите и така нататък. Аз, нали, макар да не съм го учила това нещо и си имах интерес, нали, към компютри, технологии, телефони, фотоапарати и така нататък. Техниката като цяло ме влече от ранна възраст, където преди, нали, нямаше, не всеки дом има компютър и ходихме в залите за компютри и така нататък, където ми беше много готино. Милениума? Милениума имаше една до нас в 9-то основно, но не си спомням как се казваше. Една мини заличка, където, нали, съм ходила, нали, с родител, съответно бях твърде малка, за да ме пусна да ходя сама и така нататък. Какво правиш там? Какво играеш всъщност там на Милениум? Тази игра... Зума? Не. Беше една с един Херкулес, човек. Смисъл... 2D играта? Да, обаче забравих как се казва. Така се казва. Може би Херкулес. Да. Пусни Херкулес 2D играта. Маля имаше едно ниво, което трябва да биеш горгова и беше 3D. Змиите да я режеш на... Да, нещо такова. Дали същата. Херкулес 2D игра. Аз едва помня вчера какво я да ви ти преди 20 години, какво съм ми играла. Важно е. Нали? Ама копирай го и го служи горе в това. Да, и го пейс. Просто го пейс. Ето я. Disney's Hercules. Да. Тая игра беше легендарна, защото както 2D едното ниво, това е първото ниво и 2D. Да, същата. Аз искам на това ниво най-много забивах. Тя е много жестока, защото не е като цяло модерните игри, нали, убиваш, умираш и продължаваш където си умряла, тук директно се рестартира играта и почваш от начало. Да, доста хардкор. И точно играта си беше 2D, обаче боса всъщност беше 3D. Имаше някои елементи на играта, някои нива, които бяха 3D, което мен ми беше, причупваше ми направо психиката, защото сега съм играл само 2D платформа игри и изведнъж има някаква 3D сегмент. Да, 3D
Да, това е една от първите игри на компютър, която съм играла, иначе имах от тези старите Nintendo-та вкъщи. Така, ама фейк Nintendo или Real OG Nintendo? Вие ако си спомням. Защото фейк... Те с тези жълтите касетки, обаче не знам дали бяха от фейк Nintendo-тата или истинските Nintendo-та. Да, защото имаш от тялето една клавиатура, вкарваш го и то от фейк, нали, някаква игра и някаква копия на Супер Марио. Какви игри си играл на тия фейк Nintendo? Най-вече Супер Марио. Аз имах и други, но най-вече Супер Марио ми хващаше така вниманието за по-дълго време. Имах от тези портативните игрички, където играех Тетрис на тях. 99 игри в една. Да, те са едни стари. Имаше Тетрис, имаше тази жабка, където прескача, имаше танкчета, имаше всякакви. Аз съм много добра на Тетрис. Така да? Днес има чампионшип с работи има. Да, добре, яко. Тетрис, това всъщност ми беше преди да имам това Nintendo, което до ден днешен не знам дали е било истинско или не. Аз бях твърде малко, аз не разбирам. Просто ми дават някакви неща да се занимавам и съответно аз се занимавам с тях. Това е много странно. Не знам дали го съзнаеш, защото по принцип момиченцата, сега не искам да знам с теорията, обаче си играят с кукли, четат такива лексикони, аз си силикони. Четат лексикони, правят някакви такива неща. А ти как? Защо ти е харесвало да играеш или какво се съпомняваш? Нямам идея. В смисъл, не че нямах кукли, не че нямах и аз. Даже ми беше много странно да давам лексикон, ще помня от първи клас, нали, като отида за първи път на училище. Даже аз не съм била предучилищна. Баба ми лека и пръст. Тя вкъщи ме занимаваше и ми даваше да решавам задачи с римски цифри, които аз мразех. Пропуснах предучилищна и така нататък, директно ме взех в първи клас, защото може да броя от 200. Майко, за мен съм направо. Да. Тя баба ми беше свършила работа. Няма такова да ходим навън да си играе така нататък. Първо стачите, после хапване, тогава ще видим. Смяташ римски числа, после играеш Херкулес. Ти си била права си. Била си такава личност. Културна личност. Не знам какво е запалило в мен, не че ги нямах тези неща. Има ги. И за лексикон ще да ти казвам, че в първи клас ми беше много странно да попълвам такива неща. В смисъл, не беше моето. Нали, правя го, защото всички останали го правят, нали, като някакъв тренд такова беше тогава в тези ученически години, нали, да имаш лексикон, че да попълваш там стикерчета, работи наляво, печатчета и такива, нали, завърнатулки. Където има си чар в това нещо, понеже в момента младежите, те директно влизат в технологичния свят. Мога ли си, имаш ли брат или сестра? Не. Това е интересно, защото доста често или брат ти показва някаква игра и той те интродусва към гейминг света. В случая, кой те е интродуснал към тези игри, към тези неща? Ами по-скоро баща ми, защото той като му водеше на компютърни сайти, той повечето пъти той играеше вместо. Ясно. Какво играеш той? Ох, не знам. My Doom беше едната, дето играеше. Жестоко. И ти гледаш как кървичета навсякъде. Аз тази игра не иска да гледам дълги години. Между другото, после като ми взех първия компютър, в смисъл, той си го взе първия компютър. Това беше 2001 или 2002. Нещо такова. Тогава братовчет ми, той преди няколко години преди нас имаше компютър, беше давал там дискети, дискове и така нататък, нали, с игри. Need for Speed тогава пък се заребих да играя. Коя излиза да е? В 94-та, не знам коя е. Това е още била не е било 3D това нещо. Не, в смисъл 94-та, нещо такова ми се върти в главата, но има някъде още вкъщи касетката. Смятай. Doom ми беше прекалено страшна пак, нали, да се върна на Doom. Тогава вече беше дал и диск за Doom след някакво определено време, но беше твърде страшно да играя. И не много, да, Tetris, Super Mario, Need for Speed, тази Hercules, но ние нямахме на диск, така че само като имах достъп до залите, нали, където можех и аз да седна да поиграя тогава. Аз сега се връщам на наистина осъзнаване, този период 95-та, до 2000-та, всъщност наистина игрите не са били толкова... Не е имал толкова и 3D игри, технологично не са били толкова напреднали самите игри. И това го прави още по-интересно, че ти тогава с тези графики, които са били тогава, те повечето са били 2D платформа, които са били даже много и трудни. И ти тогава си заребила.
Да. Някаква форма. А през ученическите си години искала ли си на нещо? Когато си в музикалното? Да. Започваме да играем една такава underground азиатска игра Science of Fate, която наподобява малко World of Warcraft, но не точно имаше. Тя е смесица от няколко игри. След това започнахме да играем, нали, World of Warcraft на такива пиратски сървъри. Сериозно? Да. Lich King беше първи експаншън, който... Да. Първи експаншън, който играх на пиратски сървъри. Да. След това започнах малко по малко да цъкам League of Legends също. Това е 2006-2017 сезони не си играла. По-далеч. Да. Смисъл, знам, че бях 8-9 клас, нещо такова. Но колко е време било? Трябва да смета. С римски числа може да продължи. Любимите ми римски числа. На колко съм била? Скоро 15-16, не, между 13 и 16, нещо е такова. Тоест, коя година е било това? 2008-2009. Да, значи сезон на едно на League of Legends, още първо, когато е излезнала тогава. Явно да. Явно да. Дота се пробва да играе, не ме грабна. Имаше една друга игра, обаче не мога да се сети името и тя беше пак някаква такава инди, underground, но игра, където играха няколко месеца и спрях, но най-вече бях заребена да играя World of Warcraft и League of Legends. Да, като си била ученичка. Да, това бяха, нали, топ most played games. Гледали ли са други хора как играят? Тоест YouTube, в YouTube и... Не. В този период не. А тогава въобще хрумвало ли ти в главата, че ти би си желала да станеш геймър? Аз даже не знаех, че това нещо съществува като професия на този етап. Не. Даже не си го консидервала? Не, човек, аз не знам. Ако някой ми беше казал преди 10 години, че след 10 години ще правя това, което правя в момента, аз ще се смея, ще кажа, че си луд. Не, аз наистина нямаше как да го предвидя и не е нещо, което е било като цел, която се поставям. Просто аз съм типа хора, които обичат да придобиват опит от различни аспекти. Пробвам или ми харесва, или не ми харесва и така. Това има някаква логика, наистина не знаех. В смисъл, вярвам, че е готино, особено за тогавашното време, нали? Така наречените millennials. В смисъл, ние нямаме толкова достъп до техника и технология, колкото имат сега в момента. И тинейджери, и деца и така нататък. И просто беше нещо много, нещо вау за времето си, нали, да правиш такива неща. Освен, нали, да гледаш телевизия, нали, и да слушаш радио и така нататък, или MP3 плеерче и така нататък. Просто това беше наистина един така... Радвам се, че хванах началото точно на този бум в технологиите, честно казвам. И че си имал компютъра, който да ги подкарвате игри, защото също това е важно. Защото бяха и скъпи, и интернета беше скъп и така. Да, имахме интернет, нали? Къде го плащаме, къде не, нали? Заради цените все пак, но беше наистина от ранния ми досег с технологиите като цяло. Дигиталните технологии. Точно. Добре, мислила ли си, след като завършиш 12 клас университет си за някакво професионално развитие или не? Не, аз имах, поради редица причини не записах в университет. Започнах да работя и след това продължих да работя и честно казано не съжалявам, че не съм била в университет, защото имам доста стабилен бекграунд зад себе си, имам, нали, съответно и стаж и така нататък и CV-то ми е според мен добро. Но не съм мислила. Аз даже, ако трябваше да мисля тогава, бих казала, че психология, философия, нещо такова бих учила, но нищо свързано с технологиите, което е още по-странно. И мисля, че с напредването на работа, понеже както споменах, бях в техномаркет след лавки, банички и така нататък, оттам мисля, че започна така тласкането още повече към технологиите и техниката. След това работих в SiteGround, където бях Technical Support, Customer Service и какво ли още не, 4 години. Реално и там май се запознавам. Да, ние там се запознаваме с теб. И мен ме уволнява, защото аз съм съклан. Но това е нещо. Буквално 3 месеца изкарах и ме уволниха. Да, и какво? Просто е важно да го кажа. И
сякаш вече между SiteGround и Technomarket, като започнахме да навлизам в дигиталния свят и всичко останало, тогава започнах повече да се интересувам от тази материя. Не мога да ти кажа кой ми беше казан, че съществува тази платформа Twitch, където можеш да гледаш на живо как хора играят игри и така нататък. Или някои от колегите, или от съучениците ми, нали, с които някои от тях и до днешен си поддържам връзка. Ти продължаваш докато се работиш тия работи, сядаш ли да играеш някакви игри? Да, като имам свободно време съм сядала да играя и то тогава повечето беше League of Legends, докато към 2019 някъде. Всъщност тя излезна 2019, 4 години. Да, 2019 излезе на Apex, който играе в момента, нали, стримам на живо. Някой беше казал за нея, но го хайпвах в началото така, но окей, ще я пробвам. И все още тогава бях на работа в SiteGround 2019 година и когато имах свободно време, нали, аз даже тогава нямах и геймърски компютър, само да спомена, че няма геймърски компютър. Аз имах един лаптоп, който ми върши супер работа за нещата, които се правят. Офисен лаптоп, който мога да играе League of Legends на него? Да, смисъл и World of Warcraft си вървеше окей, но за шутери не. Смисъл там едва 60 FPS вървеше играта и лагваше и ме убива, защото аз играя на 15-инчов монитор все пак. Но въпреки това, пък после като също тази година, към края на годината вече си бях взела, нали, компютър. Събра си парички и си взе. Да, колко ти излезеш първия геймърски компютър? Тогава ли? Някъде около 3000. Коя година е по това? 2019. Супер, аз тогава се взех. То всъщност най-ското, ако махна монитора 2000. Защото аз си взех, нали, тогава реших да дам малко повече да инвестирам в монитор, за да не трябва да го сменим, да речем, с идните 2-3 години. В смисъл, просто е нещо, което е по-висок клас, което си е на топ, за да може да издържи в по-дългосрочен вариант. С какви характеристики беше компа? Тогава видеокартата ми беше 5700 XT на AMD, процесора 3060 пак на AMD, дъното ми беше Tomahawk, то все още също, което го ползвам, просто съм сменила видеокартата. Ма пак си на AMD. Слушай. Да. Чакай да си забравям след, защото и аз лесно така се разсейвам. Tomahawk 450 е дъното. RAM мисля, че е 16, ако не е гриден. Тогава беше 16. Мисля, че да, сега е 32, тогава беше 16. DDR4. Нещо друго, да кажа, захранване е 750. Паметта имам, нали, две SSD-та, които са по 500 GB. Сега в момента имам тези двете и едно NVMe, което е 1 TB. И монитора ми е на Aorus 27QD, което беше лимитирана серия. В момента не се предлага даже на пазара, не се произвежда повече. Той е 27-инчен монитор. Колко херца? 144 Hz, което е с IPS. Забравих да кажа, че IPS. Много е важно какъв тип монитор си взимаш, защото когато е TN или VN, мисля, че VN беше, или IPS. Това е технологията на самата платка. И съответно IPS-ката тя е достатъчно светла и достатъчно щадяща окото. И по всеки един ъгъл може да виждаш това, което виждаш пред теб. Докато TN-ката, ако я погледнеш така малко под ъгъл, става черно. Точно, да. Това са ефтините монитори. Това са по-ефтините платки и монитори, да. В момента съм с почти същите части, освен, нали, това, което съм апгрейднала с времето, беше, че си взех ново SSD, което е NVMe, пак е SSD много по-бързите и по-хубавите. И наскоро преди няколко месеца си взех 4070 на Nvidia, не TI-ката, нормалната, чистата 4070. Сега първо трябва да се сменям, нали, по някое време CPU-то и всички останали неща. Ти 4070 си взял? Да, на Nvidia. Да, от AMD си минала на... За видеокартата трябваше. Да. Едното нещо, което аз не харесвам спрямо от Twitch платформата, е системата им за енкодинг. Защото ако си AMD юзър, макар че те започнаха да правят, нали, енкодинга за тези стрими платформи като... Да. Какво значи енкодинг да обясним с някакви прости думи? С
с някакви прости думи. Това е сигнала, общо взето сигнала, който да. като записваш от компютъра, се прехвърля към сървърите на Twitch платформата. Или където и на които и да е сървъри, за да може да се вижда, нали? И всяка платформа си има определен тип сигнал, който приема. Който... Да, и какво? Да. Та енкодинга на AMD до преди около година беше много зле спрямо Twitch, защото YouTube, те си имат доста по-сериозни машини, сървъри и така нататък и наистина влагат средства в това да си направят енкодинга и всичко останало спрямо техните потребители, докато Twitch наблягаха на повече на енкодинга на Nvidia. И имаше разлика, когато, примерно, гледаш стримър, който е с AMD видеокарта, защото ти стримаш с видеокартата. Видеокартата ти е енкодера за крайния резултат, за крайната картина. И има огромна разлика в това, което виждаш, когато гледаш някой с AMD и с Nvidia. В качеството. В качеството, да. Добре. Понеже има различни видове геймери. Има хора, които си цъкат игри след работа за няколко часа. Това повечето са casual геймери. Има хора, които пак играят casual, обаче се състезават и играят ранг и са competitive геймери. Ти в кой етап от живота си стана competitive геймер и визирам първата ти competitive игра е била League of Legends? Ами да, League of Legends е първата competitive игра, макар че тогава даже не може да се нарека толкова competitive, колкото съм сега, но да речем, че това е тласнало така... Характерите да е... Да. И тогава предполагам те е вдъхновил. Гледала ли си лайвстримове при хора, които играят League of Legends? Тогава не, аз започнах да гледам лайвстрима някъде 2017-2018, нещо такова. Но преди това, защото ме попита, не съм гледала YouTube, нали, не съм моделяла чак толкова много време. Тези неща, които съм търсила в YouTube, са били главно свързани, музикални клипчета, музика и така нататък, но не съм гледала, нали... Аз казах ти, да, аз даже не знаех, че това съществува, защото в други страни, освен България, се говори много повече за тези неща, и той е като някакъв бум, нали, с едно безплатна телевизия на живо, която гледаш някакви хора как правят някакви неща, най-вече играят игри. И не знаех преди доста, за много години не знаех, че това съществува, докато не ми показаха и вече оттам започнах и да гледам и други какво правят. Не съм си казвала, искам да съм като тях, пък това ще ти е следващия въпрос. Но пък ми беше интересно и наистина, нали, гледах различни игри, гледах какво правят, нали, как... То даже тук се вижда, ако, нали, отстрани имат чат, където, нали, различни хора влизат, които гледат зрители, зрители, които пишат различни неща и стримера съответно, нали, той гледа чата, играе си каквото си играе и става някаква такава дискусия, само дето, нали, ти не ги чуваш тези хора, ти просто им отговаряш на някакви съобщения, докато си разцъкваш или правиш каквото си правиш общо все. Нали, играла ли си ранкет? Да, играх. Коя? Най-високо съм стигала платина. Точно. Да, и после спрях, защото те и тогава моите съученици спряха да играят и на мен ми беше забавно да играя сама. Защото все пак League of Legends е една доста токсична среда. Да. Нали? А от към FPS игри, реално Apex е първата FPS игра. Това? Технически да, аз пробвах CS 1.6, но беше ми скучно. Пък и много ме биеха и... Тя е точно по-тактическа. Тя е доста по-тактическа, да. Ако трябва да се поставя, макар че и да и не, защото Apex Legends е Battle Royale. Какво е Battle Royale? Какво представлява? Значи ти имаш си картата, трябва да правиш стратегия на момента, а не както, примерно, имаш една мини карта в Counter-Strike, където просто откараш база Б и така нататък, бомби, терористи срещу антитерористи и така нататък. Там хода и самото... Български да говоря, защото говоря само на английски. Самия ход на играта и крайният резултат могат да бъдат винаги различни, защото ти на момента трябва да вземеш тактика. Имаш една голяма карта, която е, да речем, 4 пъти минимум по-голяма от една нормална карта. Остров, не карта, да. Като остров, точно така. Има 20 отбора. Тези 20 отбора всеки има по 3 човека в отбора си.
Тоест 60 човека. 60 човека са на този остров слаш карта, както искаш да го наречи. Да, си един от тях. Аз съм една от тях, нали, с моите съотборници, при което падаш на различни места на картата, където тези различни места има шанс да се намериш оръжия и амуниции и хилинг и така нататък. Събираш каквото събираш, нали, трябвате да се биете с други отбори, обаче ако примерно аз се бия с някои от всички тези 20 отбора на картата, чуват от, да речем, някой отбор, който е също наблизо, чува, че има, нали, стрелба и те идват, те започват да се бият. И тогава, нали, в някакви такива моменти трябва да обръщаш тактиката, така че все пак да победиш отбора, с който си започнал да се биеш, ами все пак и да лайкнеш другия отбор, който идва, нали, да ти прави third party, така както си го казвам един. И е доста тактическа, защото и в същия момент кръга се затваря и става по-малък и по-малък и по-малък. Става по-напрегнато и по-напрегнато и трябва да има механики за адаптация на самата карта, да знаеш много добре зоните, за да знаеш къде може да се скриеш, къде може да се биете и така нататък. Изключително тактична е. Тук вече идва и момент, където всеки един герой в играта си има различни abilities, които допринасят за самата битка или за загубата или за победата, нали, вече според зависи. А то преди... Но е много по-тактична, ако лично мен питаш, много по-тактична е спрямо Counter-Strike. Да. Counter-Strike според мен е повече кампене и, нали, изчакване на удобни моменти, да причакаш някой да го застреляш, отколкото обратното. Тази е по-динамична. Тази е изключително динамична. И ако една тактика за ротация или механика, с която се биеш спрямо съпротивниците си, е работила, следващата игра може да не работи. Защото се срещаш с хора, които са или много добри, или горе-долу на твоето ниво. Има някои, които са, нали, много стартиращи, няма как, нали, да се самоотбраняват, нали, адекватно и така нататък. Така че, да, динамична и различна. Кири, пусни част от геймплея на вчерашния стрим. Онзи ден. Онзи деншничния стрим. Деншничния. Да, нагоре. Цъкни ми на името. Цъкни ми тук на името. Където е долу иконката. Видеос. Това даже може. Ето това са шорт клипове, ако искаш пусни някои от шорт клиповете даже. Тези, които са отгоре, първите две. В смисъл просто, нали. Да, това е каналът ти в Twitch. Да. И това си ти как стримваш в даден момент си. Да. И като цяло динамична е играта. Доста динамична. А всъщност, малко предистория за този тип игри. Този тип игри навлиза 2015-16 с известен сървър на Minecraft. Minecraft е игра с едни купчета и такива неща, повечето хора я знаят. Реално в тази игра идва първият Battle Royale елемент, който е картата се смалява и ти трябва да се бие един друг, за да оцеля. Да, Fortnite е една от, мисля, че първите игри. Да, Fortnite е следващата игра, която реално прави това нещо мейнстрим и се е известно във всички, в цял свят, точно този тип игра. Кое? Този тип игра в Minecraft. Не знам, да. И реално след това идват другите различни други, примерно Apex и много други. Overwatch беше горе-долу така близиничката, която излезна, в смисъл горе-долу, макар че не точно, тя е, бих я казал, по-скоро някаква така фенси версия на Counter-Strike, в смисъл като механика. Да, като стартира. Нали, после Valorant, което си е доста повече като модерната версия на Counter-Strike, но тези, които са подобни на Apex Legends са на Call of Duty и тази Fortnite. Да, мисля, че Call of Duty Warzone и Fortnite. Да. А в случаят, коя ти казваш, че излиза играта 2019 година? 2019, преди 4 години, което мисля, че смятам правилно. И ти още когато излиза, ти харесва и решаваш да започнеш да играеш. Да започнах баш на релиза, понеже тя беше релизната в февруари месец 2019. Аз да речем съм почнала лятото някъде между сезон 1 и сезон 2, нещо такова. Но тогава аз бях много зле. Аз не бях много зле. Аз буквално падам, но тогава имаше една единствена карта. Сега през годините добавиха повече карти, в момента 5. Където, нали, всеки сезон въртят 3 различни карти, за да не е писване на играчите. Тогава просто падах. И то си имаше така наречените хотспотове, където хората просто, нали, искаха просто да се бият. В смисъл, те
искат да паднат и веднага да вземат каквото и да е оръжие пред тях и да почнат да стрелят навсякъде. И то беше мазъл. Наистина беше мазъл. И аз нуба падам, умирам. Падам, умирам. Падам, умирам. В смисъл, може би на 10-та игра успя да намеря някакво оръжие. Но и лаптопът ми беше, както казах, доста бавен за такъв вид игра и респонс тайма съответно беше изключително бавен, при което на мен ми чупиха каската постоянно, но аз не се отказах и продължава да го правя. Защо? Аз ако бях едностранна игра, като направих, защото аз съм играл, едностранна след това. Не мога да ти кажа как това ме е закачило още повече, което е странно, да, и аз по принцип бих, си казала не, това не е за мен. Но просто казах си, добре, аз знам, че не мога да играя такъв тип игри, не съм играла, в смисъл не е World of Warcraft, не е League of Legends, не мога да играя такъв тип игри, обаче искам да се науча да играя такъв тип игри. И съответно, да. Била си амбицирана да станеш... Бях амбицирана да спра да падам и да умирам на секундата. Да, да доживееш просто, това ти е била основната идея. Добре, това е 2019 година. Как се развиват нещата? Ставаш ли, има ли прогрес в... О, да, като си взех нормален компютър към края на същата година вече, нали съответно. Може и да оцелявам поне 3 минути, без някой да ме съсипва от бой. Нали, по време на времето, понеже има един мод, който е в играта, където може да тренинг ярд, нали, където тренираш, нали, да тестваш оръжия, нали, aiming, бла и всичко останало, защото всяко оръжие, нали, си има различен рейндж и, нали, да тестваш recoil и бла и така нататък, нали, вече взех малко, нали, така да подобрявам нещата, нали, запознах се с хора тогава онлайн в тези Discord комьюнитита, където, нали, научиха също на някакви тактики и техники и малко, нали, смисъл започна да си позадобрявам, да не ме бият, само докато падна от на картата. А спомняш ли си първата ти спечелена игра, защото те там са... Не. Не спомняш? Не. Не си го спомняш? Не. Добре. Наистина не се спомням, но мисля, че беше поне около времето, когато малко преди да се взема новия компютър, но... Тоест още на стария вече си... Да, още на лаптоп. В смисъл, даже не мога да кажа, че компютър е лаптоп, който, нали, както ти казах, за по-такива игри в League of Legends и World of Warcraft върши перфектна работа, защото там не ти трябва толкова много респонс тайм. Да. Добре. И как се развива нещата? След това ставаш малко по-добра? Ставам малко по-добре, играя, когато, нали, имам време, защото все пак тогава в SiteGround имаше доста шарени смени. И пандемията идва. Имах, нали, така, проблеми с на ментално ниво спрямо работата и бях доста отекчена и беше много кофти и така нататък. И после се казах, искам почивка. При което аз напуснах работа и няколко месеца след като напуснах работа си дадох сметка, че аз съм си вкъщи, имам цялото свободно време на света, защото е пандемия. Там си имам компютър, имам всичко. Защо пък да не помогна да стримам? В смисъл, просто е така. Така съм си вкъщи, нали, нямам работа и така нататък, нали? И започна да стримам, но аз не съм си го поставила за някаква цел. Аз не исках да напусна работа, за да почна да стримам. Да. Аз просто напуснах работа, защото исках да си почина. И да дам малко време на себе си, нали, на хората около мен. И така вече 3 години. И как? А това между другото е голяма бариера, за да първо да излезеш пред камера и аз даже да извиня, че те прекъсвам, 2 месеца не бях спускала камерата, само микрофон. Да. Тоест хората, с които си играла, даже не са те виждали. Да. Приятелите ти, онлайн приятелите не са те виждали. И какъв е този причупващ момент? Защото аз знам, че е страшно, защото аз съм се опитвал да се снимам и направо кринжвам, като се видя. Да, и аз така. Ами просто продължавах да кринжвам, докато в един момент не свикнах. Това е тайната, смисъл, просто да. Първите ти, имаш ли спомен за първите ти реакции от хора, първият ти човек, който ти е писал, някакви такива първи моменти? Горе-долу имам. Аз някой от тези хора, един ми е дизайнер, той ми е правил логото и мочтата в канала. Да. Той беше един от първите хора, които, нали, ми намери канала. Той е американец. Иначе те бяха някакво окей, нали, някаква такова камера, нали, смисъл, почнаха да се хайпват, нали, че му виждат на камерата, аз съм някаква така хора, не искам да се показвам на камера, смисъл не искам, наистина, както ти казваш, този
израз кринж. Просто беше много странно, много некомфортно спрямо мен самата, защото аз нали не съм... Има някои хора, които им е комфортно, които обичат да са пред камера, които обичат нали да правят каквото и да е в центъра на светлините и така нататък. Но при мен беше някакво... Просто не иска да си гледам видеята, понеже всяко едно от тези видеа, в смисъл, всеки един от тези стримове те се записват и остават на платформата. За винаги? Не за винаги. Те ги чистят на всеки 2 седмици, нали се обновяват. Ти можеш да си ги свалиш, нали, локално, но тези, които можеш да ги гледаш после, което е видео on demand, остава за 2 седмици. И аз не исках да ги гледам. В смисъл, аз отказвах да пусна да се слушам и да се гледам, защото това, което са ми казвали, ако в началото, нали, ако искаш да станеш успешен стримър и така нататък, трябва да си гледаш това, което си прави. В смисъл, за да го анализираш, за да знаеш какво можеш да подобриш, какво не можеш да подобриш, но аз отказвах да ги гледам. Аз не исках да ги гледам. И първоначално само с микрофон даже ме беше и срам да говоря. Честно казано. В смисъл, повечето пъти само играх и нали, просто си гледат играта хората и пишат някакви работи там и се чуват си, вайбват и така. Но беше много странно. Как свикнах? Просто свикнах. Си казах, в някакъв момент след 2 месеца си казах, окей, това ми харесва, искам да видя докъде мога да стигна, нали? Докъде мога да стигна, докато се намеря някаква работа, нали? Пък нали, да се занимавам, нали? Аз не обичам да правя някакви такива наполовин работи. Си казвам, добре, щом съм се пуснала в тази платформа, нали, ако искам нали, да правя това, което другите правят, трябва до някаква степен да правя това, което другите правят, което е камера, микрофон и нали, съответно геймплея, картината и така нататък и да си комуникираш с хората, които идват. И така, просто си казах, трябва да го направиш и си го казах. Как започна да генерираш хора, които да те гледат? И да вече да имаш постоянни хора, които всяка вечер се пускат да те гледат. Всъщност ти говориш на английски език. Аз от началото започнах на български. Да. Поради причината, че все пак ми е моят роден език. Смених на английски, защото бях изключително разочарована от хората, които влизаха и от нещата, които ми пишеха в чата, заради това, че аз съм жена и играя игри. И дете се вика, изядах нали, малко така, не хейтен, то по-скоро е с тази недораслата простотия нали, към една жена, която нали, може да се досетите за какво говоря. И просто си казах, не, сменям на английски. Смених на английски, не че пак няма такива моменти, но бяха изключително по-малко, защото хората, които са в другите държави, навсякъде по света, имат малко по-голямо възпитание и респект спрямо хора, които са стримъри. Било то мъже, било то жени, на каквато и да е възраст. Имат малко повече респект и са нали, по-приятелски настроени, по-добре настроени към тези хора. Според тебе това културно ли? Защото аз много пъти, когато правя неща и когато публикувам видеа, било то образователно, каквото да е, когато ги правя на български език и аз изяждам огромна доза хейт, независимо колко се опитвам да бъда полезен. Според теб това културно ли ни е насъдено на нас българите да се подиграваме и да усмиваме и да оплюваме всичко? До някаква степен на менталитета, но тук идва момента, където всеки един човек, независимо пол, възраст и така нататък, да се възпита, че трябва да имаш респект към хората, трябва да наистина да имаш респект към хората, независимо какво правят. Сега, ако да речем, аз не съм съгласна с това, което ти правиш, аз няма да обръщам внимание на това, което ти правиш. Аз ще се фокусирам върху това, което на мен ми е интересно, това, което аз имам някакво така, не да извличам нещо като полза, просто защото нали, не ме кеф какво правиш. Няма да те гледам, няма да те плюя обаче. А доста хора са точно на обратния принцип. В смисъл, хем ще гледат, хем ще те плюят. Да. Което е, не знам, не го разбирам този начин, мисля. Наистина не го разбирам. Викаш, чужбина не е бащата. Не. В смисъл, хората като цяло имат респект към други хора. Независимо дали продаваш банички или правиш съдържание в интернет. Имат малко повече респект. Има, нали, елементи пак на хейт, но не е толкова голям. Според тебе може да се промени? Може би да. Оптимистично ли си настроена още към българската промяна? Виж, ако дойде момента, в който може да се промени това нещо и да излиза повече
не само в аспекта на стримовете, ами в аспекта на хората, които искат да направят някаква промяна за по-добро. Когато се напълни с такива хора, мисля, че тогава в някакъв момент ще им мръзне на хейтерите да хейтват толкова много и да го приемат, да вземе да става нещо нормално, ако ме разбираш. А в момента тук все още, нали, стриминга и това, което ти правиш, с което ти се занимаваш, до някаква степен би го нарекла ниша, до някаква степен. И затова от нас е по-голям хейт. Иначе, ако примерно, да речем, правиш TikTok или нещо друго, може би, да, пак ще отнасяш, нали, в някаква степен хейт, но просто, да. За някакви такива по-нишови занимания и мероприятия, да, повечето хора отнасят хейт. Ясно. Да. Поне така го виждам аз. Добре. А професионално, като започна да стримваш на английски, увеличи ли се броят хора, които те гледат, съответно започна ли да получаваш някакви видове subscription и такива, защото ти може хората да се абонират за теб в тази платформа и всеки месец дават по 3-4 долара, за да ти помогна да се развиеш като професионален стример. Ами в началото беше трудно. В смисъл, дори да бях на български, дори на английски, аудиторията като бройка средно зрители беше, нали, ниска. Аз тогава бях на няколко месеца. Ми средно 3, 4, 5, 6, 7, нещо такова. Смисъл... Човека на вечер? Да. Но това дълго време стоеше на тази бройка. Нали, аз съответно започнах тогава, нали... Инстаграм беше една от първите ми платформи, които започнах, нали, да се опитвам да развивам, за да мога, нали, все пак да се промотирам, а не само, нали, като включа лайк бутон да чакам просто хората да ме намерят, защото, нали, пандемията роди адски много такива стримери и хора, които създават различно съдържание, било то гейминг или не. И е изключително трудно да се сравняваш с милиони други, които са наживо. Примерно, ако отидеш на Twitch обратно, само да ти покажа категорията, цъкни, примерно, напиши горе Apex Legends в сърча, горе в сърча Apex Legends, за да ти покажа горе-долу колко хора, или League of Legends, няма значение, някоя от категориите. Така, цъкни на самата категория, значи това е категорията, не се лъжа. Просто да ти покажа колко... Не, това е канал. Си на брауз. Да, си на брауз. Да, категорията, примерно, да, ето League of Legends, цъкни League of Legends, ето това е, да. И сега почваме да скролваме надолу да видиш колко много хора са в момента на живо. И съответно бройката е... Алгоритъма на платформата е отгоре излизат тези, които са с най-много зрители. Тук имаме 37 000, имаме 11 000, имаме 10 000. Които гледат на живо в момента. Които гледат, нали, този канал на живо в момента. Давай надолу. Надолу. Може да си представиш колко тук вече сме на 100 вюора. Тук сме на 70. Продължаваме долу, тук 40. Тук са по 30. 28, 27. Продължаваме надолу. Където изведнъж стават 15-14, тези, които са с 2-3 са още по-надолу. Може да си представяте колко един човек, ако трябва, нали, да ви намери без да се промотирате, трябва да скролва надолу в някаква голяма категория, която, нали, трудно е. А тези, които са по-нишовите игри или занятия в самата платформа, тези категории, имат по-малко последователи, обаче по-малко интерес от към гледане. В смисъл, там може да е, примерно, ако имаш 3 зрителя и играеш някаква нова инди игра, която дори не е излезна, някой демо, да речем, ти ще се първи в тази категория, защото няма никой друг, който прави това, което ти правиш, но това съответно не носи успех. И тук започва, нали, момента, в който аз, нали, всячески се боря за да се промотирам, за да събирам аудитория, нали, все пак да... И трябва да накараш по някакъв начин тези хора да се връщат обратно, за да гледат теб. Нали, един от всичките милиони, които са там на тази страница. В смисъл, не, в категорията са минимум 300-400, нали, горе-долу средно на ден, но трябва по някакъв начин, нали, да ги задържаш тези хора. Да се бориш за тяхното внимание. Всъщност, то методите са различни. Първо, или трябва да имаш страхотен характер, да си много забавен човек, или трябва да си много добър играч на самата игра, да си много голям професионалист на самата игра, или да си микс, примерно като Грета, защото тя има готин характер и е добра на играта, която играе. И другото нещо, което ти каза много добре, е нишата на самата игра, т.е. ако искате да се развиете като стримари,
трябва да изберете подходяща игра, която не е твърде населена, особено когато стартирате, твърде много хора не играят. И има потенциал и има интерес към самата игра, т.е. supply и demand. В случая Apex Legends е такава игра, която е перфектният микс между тези две неща, защото играта не е сред най-играните, обаче е много играна игра и съответно има интерес. Не е ниша, но тактиките са различни, при всеки работи различно. Да, така е, нали, за да достигнеш някакво ниво, повечето хора, да, както те биха казали, трябва да са добри на тази игра. Обаче аз съм виждала хора, които са адски добри на тази игра, която играят. Ама говоря, че те са, в смисъл, Predator Level Ranked, който е най-високия. И те стоят, от години стоят с 8 човека в тяхната аудитория. Те не са си разраснали канала, те не са правили маркетинг, те не са правили нетворкинг. Те не говорят, те дори не се опитват по някакъв начин да се задържат зрителите, които са там. Те единственото, което правят, когато пуснеш канала, е стоят. Фокусирането е, нали, на следващо ниво, нали, което разбирам, нали, трудно е, аз защото съм се пробвала много пъти да говоря докато играя, обаче пък тогава си губят част от фокуса и, нали, правя глупости. Но дори след като свърши играта, те не правят коментари, те не дават професионалното си мнение. Няма нищо, което, нали, просто ти гледаш някой човек буквално как играе and that's it. Няма говорене, няма този елемент на комуникацията. Това е много важно, двете неща, които ти каза, маркетинг и нетворкинг. Тоест, било то да започнем да си имаме свой YouTube канал да е инфлуенсър, защото ти малко или много си инфлуенсър под някаква форма. Като цяло, да. Колкото и да не обичам тази дума инфлуенсър. Да. Честно. И стримър. Тези два аспекта, ти да промотираш своята работа и да създаваш партньорства и контакти с други хора са много важни. Искам ти да ми разкажеш за твоята стратегия за тези два елемента, като визирал маркетинг. Първо, после да ми разкажеш за нетворкинг, какво правиш, за да можеш да привлечеш. Ами, маркетинг от маркетинг гледна точката. Аз преди време бях съм правила Facebook, нали, като страница, която така и наистина да я развивам, защото Инстаграм тогава беше малко по-така популярното средство да, нали, все пак с хаштаг, чрез различни видове хаштагове, нали, да промотирам това, което правя. Примерно, аз даже в началото, ако ми отвориш Инстаграма, качвах надолу. Те са много неща. Главно е такива мини клипчета от стримовете си бях качвала, смисъл това е супер старо, да. Мини клипчета от стримовете си бях качвала като геймплей, нали, смисъл примерно по 30, 40, 50, 60 секунди, нали, нещо, което нали, да покажа, нали, какво правя докато аз стримам. Аз съм си го извадила от записа на стрима, качила съм го, нали, там, съответно чрез хаштаговете, даже тук може да видиш сетъпа ми и всичко останало, където бях с микрофон и слушалки, а не с нормален микрофон. И съответно, нали, по този начин почваш да се промотира, почвам да качвам различни материали, свързани с геймплея ми и така нататък. И примерно гледах, нямах, нали, някакъв график, примерно веднъж на седмица или нещо такова да качвам, но винаги като имаше нещо интересно, което се е случило на стрима ми, да го хайлайтна и да си го кача тук в Instagram страницата. Имаш ли успех това нещо? До някаква степен да, но въпреки това аз започнах да си правя като, нали, това си ми беше тогава портфолио. Смисъл, сега наскоро си направих сайта и така нататък, който ще стигне до там. Но започнах, нали, първо да си качвам тук в Instagram, второ има различни Discord групи, където има такива малки стримери, малки, в смисъл, геймери и така нататък, и там да се промотирам, нали, под една или друга форма, нали, и гледа да не прекалявам с това нещо, защото когато отиваш в някакво такова по-затворено комюнити и тръгваш, нали, да с някакво да се промотираш прекалено много, защото има грешни начини да се промотираш, правилни начини да се промотираш, и най-много да те банат и да те изгонят там. И да си навлечеш минуси. Да си навлечеш минуси, а не да извлечеш позитиви. Честно казано, в началото не обръщах чак толкова много внимание на маркетинга. Сега в момента е много повече, ако трябва да се поставя началото вързано с това, което правя, нали, в момента. Беше в много по-малка степен, но пък гледах, нали, да си задържа хората, които започнаха, нали, да ме гледат, нали, да се връщат обратно. Аз бях по-фокусирана върху това да накарам даже хората в моя чат да си говорят помежду си, понеже аз имам също Discord сервер, където хората могат да си комуникират, да играят заедно други игри. Смисъл,
каквото искат да правят точно взето. Те имат там съм им създала различни подканалчета да си говорят защото имаме хора, които ходят на фитнес, често да си говорят за някакви фитнес работи, за тренировки и така нататък. Канал, където може да се споделят музика, да си слушат някакви неща, канал, където може да се отговарят, да си играят игри заедно и така нататък. Нали? И това отнеми много време да ги накарам тези хора да започнат да си говорят помежду си, не само с мен. Защото те искаха, нали, само моят елемент. Те не искаха да казват здравей на някой друг, който влиза. Нали? Тук започна елементът от началото да изграждам това комюнити. Хора, говорете си, смисъл, аз не мога постоянно да играя, да гледам чата, нали, да ви обръщам внимание, говорете си. В крайна сметка за това е комюнити, нали, за да може все пак да се запознават, нали, и те помежду си. А как се изгражда такова комюнити от сега колко са на брой? Съм ги броила. Иначе като абонати в Twitch? Като абонати, смисъл, то фолуари с тези, които, нали, се сабскрайбвате, не знам колко са, мисля, че са около 200, но every now and then, деца казва, в смисъл, аз си ги имам редовните, които са, да речем, около 15 редовни, всеки път като стримвам са там, и останалите стотина човека, които се появяват като имат време, защото все пак, като говорим за различни държави, различни часови зони. Най-много хора, които ме гледат, са от Европа, и то те са скандинавските държави. След това е Америка и след това е всичко останало в Европа. Тук там е тези Гърция, Румъния, Сърбия и така нататък. В смисъл има единични бройки от тези съседните ни държави, където, нали, чат-пат, когато имат време, нали, идват. Нали, макар и да кажат просто, нали, good luck и така нататък, нали, трябва да работя или не знам си какво си и така. В този случай имаш 4000 и колко? И 4 последователя? Да, 4000 последователя. Абонатите са ти около 200? Да, защото не всеки, който те последва, те гледа. В смисъл, че може просто, нали, защото те си мислят, че това е като на принципа на YouTube. В смисъл, даваш удръж лайкчето там и това по някакъв начин, нали, те съпортва, което е добре, защото е цифра, която в някакви определени моменти се гледа, но не е реципрочно на това колко хора ще идват да те гледат. Точно. Не е реципрочно. А тези 200 хора дават всеки месец по там 3-4 долара? Зависи от страната, защото те го направиха country specific payment-а, поради факта, че някои страни са от тези третите и не могат, нали, да платят толкова долара. Да платят толкова пари, така че то е според държавата. Примерно за България в момента, даже в евро, смисъл, не плащаш в долари. Ти плащаш в собствената си валута на държавата, но да речем между 2 и 5 долара, ако трябва да говорим в долари. Това много зависи от страната, която си. И съответно платформата си отдържа комисион. Тоест ти вземаш от тези 2,5 долара на човек, които доброволно са си дали, нали, те ти подкрепят, ти вземаш някакъв процент на това нещо и с това нещо си... Около 2%. Останалите 3 са за платформата. Да. В смисъл, платформата взима много повече комисион. 2%? Малко над 2% взимам аз, да. Тоест, ако са 100%... 100% няма как да са. Дори тези, които са партньорите в самата платформа, освен ако нямат някакъв много специфичен договор с Twitch, няма как дори те взимат 100%. Мисля, че най-високото в момента е дялбата 70 на 30, като 70 е за теб, 30 е за платформата. А ти с колко си сега? Аз съм... мисля, че беше... трябва да го гугълна, но или 30 на 70, смисъл 30 за мен, 70 за тях, смисъл като дялба, или 20 на 80, нещо такова. Да. Трябва, защото те правиха промени преди по-малко година. Иначе в началото беше съвсем различно. В смисъл, в началото даже бих казал, че като не правих тези country-based, country-specific, нали, subscription-ите, нали, смисъл 5 долара, защото ти, примерно, ако да речеш, ще да се сабскрайбнеш, ще ми даваш, да речем, 3 долара, а не 5. И аз съответно взимам много по-малко. Ако е 5 долара, колкото и да е голям процент за комисионата на платформата, аз въпреки това взимам повече, защото ми даваш повече. Да, аз да се флексна, аз съм сабскрайбнат в канала 2 месеца. Някой ме е подарил членство просто. Да. Има хора, които толкова се кефят, че те могат да купят
Не едно членство, а няколко членства и те няколко членства рандом ли се разпределят за хората, които гледат в момента. Да, просто като бъндъл подарък. В смисъл, то даже отгоре има ето това лиловото бутонче гифта съп. И тук вече може, нали, съответно да гифтваш, има 5, има 10, 20, 50 или 100 наведнъж. И където, нали, съответно, да, колкото искаш да дадеш от себе си за комьюнити. То това е по-скоро за самите хората. И то на рандом принцип. А за нетворкинг аспекта, понеже ти не само си от хората, които ти понеже всеки ден почти стримваш, всеки ден играеш. Почти всеки имам си, нали, сега. Разредих си малко графика, за да мога все пак, нали, да имам време и да едитвам и така нататък. Нали. Смисъл, сама си правя всичко, което правя. Да. Няма кой да, нали, нямам, нали, някакъв модератор, не модератор, ами примерно модератор на моите таскове, нали, като стримам. Имам модератор в канала, който просто следи за някакви нарушения спрямо правилата, които имам, примерно без расизъм, без недосексизъм, така. Аз смисъл всичко да е polite и nice. Но нямам човек, който му кажа така, обработи ми видеята, качи ми тук в Инстаграм или какъв си пост, например, тези неща аз се занимавам с тях. Но може би в някаква по-напреднала фаза. Да, със сигурност. Мисля, ако става прекалено натоварено за мен, със сигурност в някакъв момент ще ми трябва някой, който да ми помага, защото аз наистина няма да мога да се справям сама с такъв обект. Аз в момента, ако трябва да съм честна, съм доста назад с повечето неща, които трябва да пусна. Особено в YouTube, което наскоро почнах да пускам в YouTube, не откакто започна да стримам. Да. И ето виждате, има такава професия, хора, които обработват видеята на хора, които играят игри и им пускат после в социалните мрежи. И получават пари, нали, не малко пари за това нещо, че го правят. Има, да. Аз познавам, нали, такива контент креатори като мене, които си имат и те, един даже той, мисля, че имаше около 300 000 сабскрайбъра в YouTube. Той си има цял тим, той си пише скриптовете на видеята, той, нали, той ги записва и просто разпраща на неговите едитори и им казва така, пичове това, така. И им дава задачата, докато той се записва те да обработват и, нали, да правят материал, като крайен продукт се качи после в платформата и съответно си имате маркетинг, стратегия, кога се пуска един пост. Също много важно било то YouTube, Facebook, всички тези социални мрежи, кога, по кое време пускаш пост, за да достигне до най-много хора. И тук вече го пускаш спрямо таргет аудиторията ти, дали е базирана в една страна, дали е international и горе-долу, нали, гледаш статистики, следиш кога горе-долу за теб е най-добре да си пуснеш поста, в кой ден от седмицата и в колко часа. Да. Тоест тук в момента ние не говорим просто за едно хоби, което ти води някакви пари всеки месец, а тук говорим за едно хоби, което има огромен потенциал да се професионализира. Да, то си е бизнес. И цялостен бизнес се превърне, да имаш хора по теб, които да работят за теб и че да създаваш съдържание, за което да получаваш не само заплата за теб и за твоите работници. Така че за мен това е много важно да ви го споделя самата перспективна възможност на тази професия, като преминем към следващата част, която е, че ти не си само от хората, които стоят зад екрана, играят игри и говорят с някаква публика, ти ходиш по различни конференции, като разкажи ми малко повече за това. Ами първата такава, чакай. Ако трябва, нали, да първото ми интервю, всъщност, това мисля, че е второто интервю, да. Не, трето. Едното, добре. Като видеокаст. Като видеокаст, мисля, това ми е второто, иначе първото беше 2021 PC Build. Не знам дали ги знаеш. Да, това има списание и сайт. И те са и фирма, която, нали, продава части от бял компютри и така. Те ми направиха интервю, където, не интервю, по-скоро говорихме на темата какво е да си момиче стримър. Защото, честно казвам, повечето хора, които са на тази платформа, те са мъже, различна възраст. И има жени, нали, което е започна да навлиза, понеже платформата е на колко години? Тя 2012-2013 нещо такова, смисъл на над 10 години даже. Платформата, ако не се лъжа. В началото е много предимно, нали, мъже, много по-малко жени и така нататък. И все още преобладават мъжете за сметка на жените. Там и си говорихме по тази тема на дълго и на широко, нали, всички тези, нали, коментари за това, че съм жена, нали,
сексизма и всичко останало, нали, как нали, това се отразява на мен и на други. Нали. Това беше първото интервю. След това не съм ходила на някакви фестивали, но установих 2022 година лятото, че има такъв гейминг фестивал, който се казва DreamHack. Провежда се в Швеция и не само. Той се провежда в целия свят, на различни места, най-вече тук на Европа. Да, на базата на Европа, да. И си казах, окей, смисъл те билетите не са толкова скъпи. 3-дневен билет е някъде около по-малко 90 лева, ти за между 85 и 90 лева, нещо колкото обърна от шведски крони в лева. 3 дена, където вътре в едно огромно хале на 2 етажа имаш експота, имаш фриплей зона, имаш кутови игри, тези контент креаторите, където си имат специални будки, където те лайв стримват на живо, там се имат целият сетъп с компютрите и всичко останало. Даже ако отидеш на сайта, аз не знам дали съм качвала някакви снимки на сайта, или по-скоро в Инстаграм ми. В Инстаграм ми. Те надолу, още малко надолу. Ето тук цъкни, защото имам повече снимки. Да. Ето тук, където давам. Това е от Meet and Greet, да, така. Защото не знам къде... Ето, примерно са това тенисна маста. Имаш най-различни неща, които можеш да правиш там. В смисъл, каквото ти е кеф. И отделно това в билета, в цената на билета ти е включено, вече има концерти, където вигат в самото хале на втория етаж, има диджей, където нали, свират музика. Само да кажа, не се продава алкохол вътре и няма такива, смисъл, забранено е като цяло вкарването на алкохол. Но пък за сметка на това хората могат да се забавляват, има нали, експота на различни неща, било то на нови монитори, нови компютри, периферия, някакви такива гейминг брандове, които правят столови, мишки, клавиатури, геймхабове, каквото ще да е. Смисъл, те се вика рая за един геймър, общо взето там. И отидах просто като нормален посетител. Аз всъщност се бях аплайнала за DreamHack, понеже да имат формула в сайта, където ти можеш да се аплайнеш, да си напишеш информацията, нали, колко последователи имаш, да си оставиш социалните мрежи и така. Тоест никак просто като посетител да се запишеш, а да се запишеш като създател на съдържание. Но бях малко закъсняла с application формата. Те така и не ми казаха нито да, нито не. Смисъл, аз така и не чух нищо от тях, но въпреки това реших, купих си билети и отидох там, където на живо тогава пък за първи път се видях с... Те вече ми ставаха доста добри приятели, те са двойка шведи. Отидох при тях, даже бях от тях, на техния размаз. Това са хора, които те гледат. Те са хора, които те гледат и се срещат с тях на живо. Да. Срещнах се с тях на живо и аз пътувах. В смисъл сама, просто си хващам самолета, пътувам с Дания, там си хващам влака за Швеция. Виждам се с тях на живо, иначе сме играли или комуникирали сме така нататък, и защото много хора са ме питали, добре, те ли е страх, нали? Викам си, принципно не е, нали, окей, да правиш нали, нещо такова, но аз викам, що пък да не. В смисъл, аз съм достатъчно луда в някакви такива аспекти, просто си отидах. Както и да изкарах си невероятно, аз бях някъде 6 дена там, иначе самото събитие беше 3 дена. Останах още екстра време да разгледаме Швеция и така нататък и чаках с нетърпение, след като свърши, нали, да пуснат отново тази application форма, за да мога да се запиша и да се стискам палци. Тоест до година си изчакала? Не до година. Смисъл, понеже летния и зимния в Швеция се провежда 2 пъти. Едното е през лятото, другото е през зимата, което означава юни и ноември. И те някъде в началото на септември пуснаха пак формата и аз нали, всеки ден стоя на сайта и рефрешвам, чакам тази форма. Записах се и те взеха, че ми казаха да. Приехте като вече създател на сайта. И какви са бонусите от това нещо? Какво получаваш? Бонусите са много, защото ти си получаваш твое място, където нали, да стримаш. Получава цялата периферия. Значи говоря, ето примерно тук тази снимка, ако цъкнеш, да. Отзад са всичките брандове, които са това е Xbox PC Game Pass, Intel Logitech, LG Gantel, което е техномаркет Технополис, който ги спонсорира. Получаваш възможността да имаш meet and greet, game shows. Имаш най-различни активитета и първове за това да имаш достъп до
всичките бранд менеджери и продакт менеджери, които можеш да нетворкваш с тях и ако искаш нали, да си разраснеш това, което правиш. Да ги промотираш или просто да се запознаеш с тези хора. В смисъл, мисля, че да си на такава позиция by itself, си много пърковете за това нещо. Тук между другото, точно тази снимка, тук съм в LAN зоната, понеже той е стартирал през 1994 като LAN Party в Швеция. Той там е тръгнал и се е разраснал вече толкова години напред. Тук бяхме в LAN зоната, където също ако си много запален и така нататък, може да си донесеш самия компютър, да си го сложиш там, те ти предоставят нали, ток интернет, който е изключително бърз интернет. Защото те са минимум 400-500 места за LAN зоната. Това е само горе-долу първият етаж, където е половината отделен само за LAN зоната. Това са семейство, това има детето, това съм аз, това е жената. Те правят игра. Те са Indie Game Developers. Аз се запознах с тях чисто случайно. То беше петъчен ден сега лятото на DreamHack. Беше петъчен ден, те дойдоха в будката там за Meet and Greet, нали? Запознах се с тях, дадах ми визитки и така нататък, говорих си. И после ги намерих съвсем случайно, нали, засякох с тях, понеже не знаех дали са просто минават, нали, да видят за един ден, както много хора, които не им се оставят там, защото хотелите и пространството е скъпо, честно казвам. И случайно ги видях и им казах така и така, нали, как сте, що сте, това, и като добре, така му се разхождаме, нали, свършихме малко работа и се разхождаме и аз, нали, окей. При което им казах, има ли как да тествам играта, нали, разказахме по нещо тогава преди да се срещна с тях, първото ми интервю, маля колко е, трябва да ме вложиш, защото аз съм толкова хаотичен човек, като разказвам нещо. Първото ми интервю беше с DreamTech, това е българско инди гейм студио, което... Тоест ти реши освен да стримваш, освен да учиш в конференция, ти искаш да водиш интервюта, т.е. да интервюраш различни компании и девелопери, които разработват игри. Това как стана? В смисъл да, приехме на DreamHack беше яко зимата на 2022 година, връщам се пак обратно, защото беше назад напред нещата. Изкарах се невероятно, записах се пак преди лятото, приехаме, сега пак отивам след 2 седмици, съм там на зимното издание отново, където път, даже съм и квизмастър на едно събитие там, в самия евент. Това как тръгна с Indie Game студията. Cooldown Pub в Пловдив. Бяха направили едно събитие в началото на тази година, май месец, което е Пловдив играе. 10-дневно събитие, където паралелно с пуба и още 2 кафета в Пловдив бяха направили различни активити за бордови игри, escape rooms и така нататък. И бяхме поканили единия ден да присъствам там като стримър, където хората, които са посетители на заведението, могат да дойдат с мен да седнат до мен на диванчето с PlayStation да играем някакви игри заедно. Деня преди това обаче имаше експота на български гейм дев студия, където се запознах с DreamTech и с Студио Мечка. Да ги скараш в сайта и са интервюта. В смисъл, те са ми в YouTube целите интервюта, нали, но само DreamTech. Добре, цъгни ми на YouTube-а, Under My Work. Отгоре на менюто My Work и YouTube. Ще видиш после. Да. И в момента само на DreamTech, защото на Мечка го обработвам в момента. Но то става даже доста дълго, смисъл, аз трябваше да го разделя на 2 части, защото не исках да режа повечето от нещата, пък всичката информация беше интересна и важна и така нататък. Така както и да е, поговорих с тях първо и им казах, нали, хора, викам, нали, по какъв начин се промотирате, интересно ми, защото аз не съм чувала, нали, честно казвам, не съм чувала. И добре, по какъв начин се промотирате, какво правите, нали, така, нали, поговорихме си. Тествах игрите, защото имаше възможност не само да се видиш с тези хора. Но желая ми да тестваш игрите, не са готови, не са на пазара, може само в wish-листата да си ги добавиш. Не знам, защо лагва. Да си ги добавиш в wish-листата. И им казах, добре, искате ли да направим нещо интересно?
искате ли да ви направим едно интервю? Нали, казах им, представих се коя съм, какво съм, що съм, така. Искате ли да направим просто едно интервю, да видим как хората биха се почувствали да видят нещо по-различно като съдържание. Те като супер, нали, добре, помогнаха ми, направиха ми, нали, тези банерите, които са на YouTube и промо-материал, който да качвам, нали, на различни места. И беше изключително интересно. Значи мога да ти кажа, че зрителите, които имам, се фокусираха изключително много да питат върху различни аспекти на играта. Било то за програмиране, било то за механика, физика, всичко останало, нали, дизайн. Защото аз също в моята комьюнити имам хора, които са девелопери, но, нали, на платформи, на веб платформи, не са на гейм платформи. И беше изключително интересно, защото някои от тях даже в ранните си години са искали да стават точно такива гейм девелопери. Да. И беше изключително интересно и се заформи една доста дълга дискусия, защото трябваше да го разделя на 2 части, по час и нещо всяко. Тоест, това е стрим. Това е лайвстрим, Ти на лайвстрим тестваш играта от български разработчик. Да, ние първо говорим. На бекграунда в момента, нали, върви играта, просто тизър от играта. Ти не играеш само? Не, в момента, нали, само говоря, има, нали, вече после по-нататък, нали, във втората част на YouTube видеото ми, вече нали, пускаме геймплей, те им пращат демото, аз си го инсталирам на компютъра, нали, и тествам. И, нали, правим и дискусия, докато аз играя, нали, питам за механиките, как, що, нали, кое, как, с клавиатура ли е по-добре да се играе, с джойстик ли, нали, в случая и така нататък. И така се зароди идеята ми да го правя това нещо, защото преди това цъквам в YouTube да видя дали има някакви такива интервюта с Indie Game Dev студия и почти нищо не намерих. Дори в топ сърчовете, които ми излизат отгоре. Да обобщим само Indie Game Dev Studio означава Indie от Independent, т.е. това са малки студия, най-често група приятели, се събират и се казват нека да разработим игра без някакво голямо, огромно финансиране и да направим нещо, някаква идея, която ние си имаме. Много често тези малки игри или се разрастват в някакви по-големи проекти, някои от тях стават едни огромни успехи. Например, Minecraft е една малка инди игра, която в момента е една от най-известните игри по цял свят. Да. И ти правиш интервюта на българи, които българи са... Започвам с българските студия. Имам и още в списък, в които в някакъв момент, нали, трябва да направим. Може би или до края на годината, но най-вероятно ще остане за година, защото сега с DreamHack и всички останали неща съм доста заета. Но Studio Mechka и DreamTech бяха българските студия, които съм интервюирала, и тези шведите, които са Magnetic Lake. Едните са тези DreamTech, те разработват какво представлява тази игра? Ако си играл... Subway Surfers. Ами то е смисъл hoverboard action roleplay игра, смисъл... как се казваше тази? На която ми напомня. Насудналчика? Не. Ще се сетя, но общо взето имаш си hoverboard. Правиш различни трикове с този hoverboard, за да го чарджнеш, имаш енергия, която получаваш като допълнителни точки и събираш сложните работи и съответно изпълняваш квестове на... Да. Самото нещо, да. А другото е Studio Mechka, която разработват игра върху славянска митология. Смисъл, на база на славянска митология разработват, нали, такава игра. На легендата на Крали Марко. На легендата на Крали Марко, да. Да, разработва игра, която е много яко. Супер яка, да. Ако напишеш, може би Марко Beyond Brave в YouTube, може да излезнат някакви неща, защото аз не съм включила видеото. В твоите неща? Не в YouTube, просто, нали, на свободно Марко Beyond Brave. Да. И ти просто... имат нещо качено. Това, което ти правиш е, ти освен, че ангажираш твоята съобщност да играете игри заедно, ти даваш и пространството на други разработчици, те да покажат своята игра пред твоята общност. Да, и все пак да им вземем интервю, защото съм на мнение, че както Sony, Ubisoft, всички останали там гиганти, така и малките се служават внимание, смисъл, защото само на големите да даваме внимание и, нали, съответно да купуваме техните продукти, които, нали, биха са примерно 10 пъти по-скъпи. Ако тези игри излезнат някъде между 10 и $20,
ти за $50 може да съпортнеш поне 2 инди студия. Да. Или може да различни игри да играеш на една. Точно, да. Това, което акцентирам отново не от бизнес гледна точка, от точка на това, че човек, когато иска да развие своето собствен канал и стрим, върху партньорствата и върху това ти да даваш сцена на други хора и на други студия, които правят различни неща, защото по този начин ти помагаш на тях и ги показваш на твоето комьюнити, създаваш съдържание, съответно тези хора са ти благодарни и те могат да ти помогнат на те по друг начин. Както в момента правя аз с моята организация, аз давам възможност на Грета да се разкаже историята. Всъщност, това е моят, може би, основен съвет е: създавайте партньорства, говорете с други хора, ходете по събития, които правят нещата, които вие обичате да правите, и по този начин вече намерите свои добри приятели, партньори, хора, които да ви следват и хора, с които да градите заедно. Това правиш ти в момента. Да, точно така, защото ако не създаваш малко, колкото звучи да кажа връзки на български, но ако създаваш правилните партньорства, мисля, че би било по-добре. Може да правите много интересни проекти и за бъдеще с тези хора под една или друга форма, която както ще е полезна на вас, така е полезна и за тях. И съчетаването на тези два аспекта са изключително важни, защото ако аз, да речем, бях отказала да отида в този поп кулдаун в Пловдив, нямаше да ме поканя тази година да съм водеща на фестивала Station Street, да взимам интервюта на други геймъри, на други контент креатори, които са българи, те са стримите на български. И също така да водя деня на иновациите, където се срещнах с различни интересни студенти от Техническия университет, на XR Mastermind и така нататък. В смисъл, нямаше да се срещна с тези хора, нямаше да имам възможност аз да си партнирам и да направим нещо заедно и да работим по един изключително готин фестивал, който се получи в Пловдив. Точно. Колко гледания правиш? Колко хора ти гледат на живо? Горе-долу? Зависи много от седмицата, някъде между 25 и 40. Смисъл, пиковете са така нагоре-надолу. То много зависи дали е понеделник или събота. Събота принципно има повече. Там между 35 и 40 спокойно може да си да хвана. През седмицата 25-30, но on and off. В смисъл, защото са взети повечето и са на работа и да. Вчера се върна от едно събитие. Да. Може да разкажеш повече за яките събития, които се случват реално в България? Да, защото те се случват и аз съм радостна, че започват да се случват и да се дава и гласност на тези неща. И ще се радвам до година в моя град да го видя това нещо, където ще трябва аз да се напълна с теб, може би и други хора, които са амбицирани. Вчера бях в София, имат една инициатива, която тръгна преди няколко години, наречена София Game Night. Представете си като нощ на музеите, само че за игри. Където нещата, които се случват, могат да бъдат бортови игри, могат да бъдат аркадни игри, PlayStation, лектори, каквото буквално си измислите. В случая те се опитват да преминат от София Game Night само към Game Night, за да могат да дадат шанс на други градове, които искат да се включат в тази инициатива. На една и съща дата, примерно то винаги е началото на ноември всяка година, където те да си изберат какво да правят в града. Примерно Пловдив с нощи са правили търсене на съкровища с специфично мобилно приложение, просто търсят съкровища, ходят да сканират кодове наляво надясно, нощен Пловдив, общо се разкарват с централните части, за да търсят някакви такива улики, за да могат да извършат. Да. В София това, което аз отидох да слушам, имаше интересни лекции. Едната, която беше AI и бъдещето на гейминга. Това беше заради едната лекция, заради която отидох там. Другата беше да се видя с гейм девелоперите. Нищо не съм се виждала с тях, но все пак да отида да ги видя тях. И самата Мацка, която е главната организаторка на това събитие, тя е отворена да даде възможност на колкото града искат. В смисъл, тя дава насоки, тя дава целия гайдлайн и абсолютно всичко, което ти трябва, за да направиш това събитие възможно и в твоя град. Просто даваш идеята, да речем, примерно, Стара Запорожци искат бордови игри само. Намираш място, където една зала се наема или взема, където има бордови игри. В София имах експота,
различни от Arc Academy, които създават 3D визуализации и не само на герои, и на веб платформи и така нататък. Те си представяха тяхната работа. Game студията, Game Development студията също си представяха там, бяха оставили едни компютри с монитори, където можеш да тестваш играта. VR имаше и всякакви такива дигитални джунджурики, които можеш да тестваш на Expo, освен да слушаш лекциите на хората, които са там. И то беше буквално в една зала, на втория етаж, където залите вътре се използваха, по-големите с столове се използваха за конференцията, отвън просто е Експо и имаше кът за децата специално, където даже деца с увреждания можеха да играят игри. И визията е Стара Загора 2024? Визията е 2024 Стара Загора и се надявам да направя и подобен фестивал, който беше и в Пловдив, защото се получи страхотно. Имаше музика, имаше игри и имаше иновации. Просто комбинацията беше невероятна. През деня минаваха повечето интервюта, експота и така нататък, а вечерта имаше музика. На голямата сцена. Страхотно. Бихте ли имали интерес да направим Стара Загора Game Night ноември месец 2024? Да. Добре, супер. Ето творческия колектив. Аз в името на творческия колектив заявявам, че имаш рано и съдействие да реализираме Game Night Стара Загора. Много ще се радвам. Градът е страхотен. Аз обожавам града. В смисъл, тук съм родена, тук съм израснала, все още съм тук. И искам да дада развитие. Искам младите също да се мотивират по някакъв начин и да се задържат или ако не е за момента, поне да се върнат да искат да инвестират в този град. Това за мен е изключително важно. А лично твои планове за развитие, как се виждаш в бъдеще, какви са ти твоите цели? Да се разрасна, как се виждам, не знам, защото аз, пак се връщам назад. Ако ми беше казал преди 3-4-5 години, че ще съм това, което съм в момента, ще се изсмея. Така че не знам. В момента се фокусирам малко, колкото звучи, ама върху едно нещо наведнъж. В смисъл, не мога да гледам чак толкова в бъдеще, в перспектива и така нататък. Защото аз също не си представях да започна да правя интервюта или да има някакви връзки с India Game Development студия. И това просто дойде, сякаш се дойде на мястото. Някои неща понякога просто се случват, обаче трябва да разбереш защо се случват. В смисъл, трябва наистина да вникнеш в това нещо. Къде се виждам след повече време? Може би на още 10 000 DreamHack, защото го обожавам този фестивал. И наистина там също аз мога да черпя идеи за подобен вид изяви, събития, които могат да се случват и тук и в града, защото никой не открива топлата вода. Хубаво е просто да вземете добрите примери от други хора, които правят нещо подобно, което и вие искате да правите. И така. Супер, нещо друго искаш да споделиш? Може да ме последвате. Да, лайк, subscribe и така. Може да последите Грета и да я видите в нейния Twitch канал. Да, имам всички highlights и така нататък и след 2 седмици някъде. Аз всъщност на 21 заминавам, на 23 започва DreamHack, така че да, скоро съм в Швеция пак. Супер. И оттам може да направиш някакви яки включвания. Аз там стримвам, в смисъл, имам и highlights и така нататък и продавам на живо в будката там, където са ми отделили, където си стримвам. Супер, страхотно. Тогава искам да ти благодаря много за това, че си тук. Също. Благодаря ти, че ме покани. Да. Един подарък специално за теб. Може да си го залепиш някъде. Това е, че специално си част от творчески колектив на улицата. Да. Благодаря ти.